Сега ще ти покажем как да си направиш сам перлена мазилка Фортуна Велуто Регуларе. За основен цвят сме избрали Зодиак. Кой номер? Цвят 5D. Цвят 5D. Грундирали сме, нанесли сме една ръка Зодиак 5D. Фортуна Зодиак, да. За да създадем ефекта Велуто Регуларе, което е гладка перлена мазилка, ще сложим базата с колоранта, който е същия, който сме използвали за цвета. Базата е бяла, съответно ние можем да се отцветим в какъвто цвят желаем. В случая ползваме този, който е използван тук. Дозата е за 1 литър е количеството, което е в спринцовката. Ето така изглежда базата, преди да бъде отцветена. Швейцарския колорант. Слагаме швейцарски колорант, като това количество си е дозирано за кутията. С 1 литър покриваме 10 квадратни метра. Да. Ти това като, как се кажеш, това мляко с какао? Джелато. И като джелато. Да. Всъщност права с повече на джелато прилича. Топъл шоколад, мляко с какао, джелато, на кой каквото му се яде и пие. Тук, понеже няма песачинки, няма нищо и е много, много нежно, много лъскаво. Хубава перлена основа. Получава. Бъркаме до получаването на Хомогенен цвят и текстура. Работим с четка, можем да работим и с маламашка, но в случая ще използваме четката като по-лесна и по-удобна за нанасене. Тук отново използваме техника по желание. Може да е с кръгови движения, с прави линии. Сега ще пробваме да видим. Значи първо си слагаме някакво количество и после можем да си изберем или с кръгови движения. Я да сложа още малко и да видя какво мога да измисля. Важното е каквото движение ти харесва или каквото движение харесва на човек, да си направи цялата стена с еднакви движения. Да, да може да ги повторим. Да. Примерно може да е така. Че красиво. Може да е така. Да. Може да е супер. На вълнички. Даже това май ми хареса. Аз май си падам по такива вълнички, сега се замисля. Много лесно се нанася, защото няма вътре частици. Песачинки, наистина леко върви ръката. За тази перлената мазилка основата трябва да е много добре подготвена. Трябва да е много гладка. Всякакви неравности тук вече се личат много повече. Но ако не ви е точна ръката, винаги може да направите едно и такова движение. И ни усмички винаги прикриват нещата, неравностите. Готово ни е и това произведение. Велуто Регуларе.